Здравей, София! Аз съм Вера Русо и ви нося малко добро настроение. Започва Music Spot. Един от големите таланти от гласът на България, Александър Байчев, само преди дни представи чисто новия си самостоятелен сингъл. Песента носи изключително позитивен и силен заряд, но нека музиката говори вместо мен. През ноември Мастило тръгват на национално турне, част от съвместния проект на групата с Държавната опера. Градовете, през които ще преминат, са Стара Загора, Пловдив и Русе. В концертите част от парчетата ще бъдат в дует между Вики и различни оперни артисти. Очаква се турнето да премине и през градовете Варна, Плевен, Благоевград, Велико Търново и други. Това вече всичко от Music Spot и от мен, Вера Русо. Довиждане и до нови песни!